22 градуса е температурата в Шумен в момента, а влажността на въздуха е 53%, атмосферното налягане е 1021 хектопаскала, което е по-високо от средното за месеца и се движи равномерно. До края на деня ще бъде предимно слънчево и спокойно, вятърът ще е слаб от изток. Максималната температура днес ще достигне до 25 градуса.